Септември определено е любимия ми месец за подводен риболов. Първата му половина е все още лято, но през втората половина започва да се усеща смяната на сезоните. Не само от нас хората, а и от рибите. С изстиването на водата, хищните риби започват да се стичат към крайбрежието в търсене на храна. Готвят се за студената зима. Есента е най-динамичното време за гмуркане, като шансовете да срещнем трофейни риби са най-големи. Водата е започнала да изстива, но все още е в рамките на 19-20 градуса, което позволява гмуркане с сравнително тънък неопрен и малко тежест. След този пропуск започнах да си мисля, че заради по-хладната вода може би е време да скъся малко ластиците на харпуна. Поначало ги бях оставил малко по-дълги, за да зареждам по-лесно. В студената вода обаче латексът се вдървява малко и е по-добре ластиците да са с една идея по-експлозивни от тези за топла вода. Случва ми се понякога да ме наобиколят лефери или паламуди, докато раздишам на повърхността. За съжаление, такива изстрели обикновено са най-трудни, тъй като нямаме почти никаква стабилност, докато ни поклащат вълните, а и рибите се движат бързо и нервно. За късмет този път оцелих.
На 17 септември след обяд ураганна буря удари Южното Черноморие. Сутринта обаче беше прекрасна за гмуркане. Както винаги преди буря, хищната риба беше изключително активна. В допълнение, силният западен вятър беше издухал топлия слой на водата навътре към открито море и отдолу се беше надигнал слой студена вода с отчетлив термоклин на дълбочина около 15-16 метра на мястото, където гмурках аз. На други места чух, че студената вода е била още по-плитко, на 9-10 метра. Тези условия допълнително бяха притиснали рибата да се концентрира в горния топъл слой на водата. На тези специфични условия се дължат забележителните кадри, които следват. Започваме зле. Пълно е с чернотоп, още на 10 метра от брега. И платеринки, много добре изглежда морето.
Сигурно всички се питате защо не стреля. Причините са две. Първата е, че в началото очаквах да има и по-едри хищници, туруци или гофуси, и затова не исках да прибързвам с изстрел по дребните лефери. Втората причина беше, че гледката беше толкова красива и опияняваща, че в един момент забравих, че съм с харпун в ръка и че много обичам леферна скара. В крайна сметка се сетих за какво съм в морето и реших да стрелна, но за жалост не оцелих добре и рибата се скъса. Това беше едно от последните ми гмуркания, при които минаха хищни риби. Деня вече беше към средата си и реших да излизам, за да не ме хване бурята в морето. След като силният западен вятър, който духа в последните дни, утихна, морето сякаш изведнъж се превърна в есенно. За няколко дни водата изстина с 3-4 градуса и се наложи да изваря по-дебелия неопрен. Последните няколко години се случва в края на септември да срещам големи лавраци на един от дълбоките рифове, на които гмуркам. Миналата година на същия ден ми излезе риба над 4-5 кг и сега реших да проверя същото място година по-късно. За съжаление, лавраците ги нямаше и успях да взема само тази хубава врана. След като се убедих, че хищниците ги няма на рифа, се преместих към брега, където знам още един-два врански камъка.
Враните си бяха там, но най-едрите явно не бяха излезли от дупката, а посредните по размер не исках да стрелям. Затова ги погледах малко и ги оставих да си ходят. На последното място, което обикновено проверявам преди излизане, враните ги нямаше за трети пореден път, което ме озадачи. Миналата година, както и в началото на това лято си бяха там, а сега от поне месец насам ги няма. Опасявам се, че някой е намерил дупката и е прекалил с улова, който е изгонил от цялото семейство. Дано да се върнат за следващия сезон. Явно освободената от враните дупка веднага е била заета от нови наематели, които ме наобиколиха. Харесах си един от по-едрите и го взех с мен към вкъщи.